Как можеш да градиш мускули и да сваляш мазнини по едно и също време? Много хора си мислят, че отговорът на въпросите е много прост. Не можеш. Ако искате да изградите мускули, трябва да си храните повече. Ако искате да свалите мазнини, трябва да си храните по-малко. Тази идея е навлязла в фитнес средите още от старите бодибилдъри, които са смятали, че трябва да си в огромен калориен излишък, за да натрупаш мускулатура и когато дойде време за състезание, да правиш агресивен кът. Но много проучвания оборват това твърдение. Например, едно проучване върху полицаи са средно около 26% подкожни мазнини, които са започнали да тренират тежести, са свалили повече от 9 кг мазнини и са натрупали близо 9 кг мускулатура само за 12 седмици. И не само това проучване, хора в десетки, ако не и стотици проучвания, показват, че е възможно да се свалят мазнини и да се градят мускули по едно и също време. Без значение дали си млад, стар, мъж или жена, начинаещи или не, дори в проучвания, в които тренират само за издръжливост, се вижда, че е възможно да направиш рекомпозиция. Тук искам да спомена, че нямам нищо против свалянето и качването. При подходящи обстоятелства, да, това е напълно логично. Аз самият съм стигал до завидно количество мазнини, като смятам, че ако човек иска да изгради мускулна маса в един по-напреднал етап на своето трениране, да, той ще трябва да бъде в по-голям калориен излишък, което неминуемо води след себе си покачването на мазнини. Това за един малко по-напреднал е напълно нормално. Има много хора, които не искат това, т.е. да бъдат в голям калориен излишък, но го приемат за неизбежно, което не трябва да е така. Всъщност е напълно възможно да изграждате мускули без да бъдете в голям калориен излишък или дори без никакъв калориен излишък, защото преобразуването на масна и мускулна тъкан са два отделни процеса в тялото. В тази табличка са изброени енергийните стойности на гликогена, белтъчините, мазнините и чистата телесна маса в тялото. Обърнете внимание, че енергийната плътност на гликогена, белтъчините и мазнините в човешкия организъм не е същата енергийна плътност като в общо приетите коефициенти на Wheeler-Atwater за общата енергия в храната, която е 4 калории за грам белтъчини и въглехидрати и 9 калории на грам мазнини. Разглеждайки табличката, може да направим една бърза и проста сметка, че човек, който е натрупал 3 кг чиста телесна маса и е свалил 1 кг мазнини, трябва да е бил в енергиен баланс от 3 по чистата телесна мускулна маса минус мазнините, което прави отрицателно число от близо 4000 калории, т.е. в енергиен дефицит. Сега много хора ще се съгласят, че това ще кажа добре, но не е много практично, защото се прилага само в някои ограничени и неясни сценария. Но истината е, че тези сценарии не са толкова ограничени, колкото изглеждат. Бих казал, че рекомпозицията на тялото не е само за някои, но за почти всички хора. Натрупването на мускули по време на отслабване е очаквано за почти всички начинаещи и дори при някои напреднали трениращи с оптимизирана програма. Ако това звучи твърде смело твърдение, ето едно проучване върху няколко жени, IBB състезателя, които са натрупали мускулна маса по време на подготовката си за състезание. И не, те не са били ненатурални, тъй като хормоните им са следени през абсолютно цялата подготовка. Стига стимулът за мускулен растеж да е правилно адаптиран и програмиран, тялото ще намери начин да стане по-голямо. Все пак тялото ни не е враг, той е чудодейно сътворена машина, която се адаптира към стреса, който налагаме. И когато разберете този процес, ще можете да го контролирате. Затова нека разгледаме набързо ситуациите, в които рекомпозицията има най-голям смисъл. На първо място, начинаещите могат да изграждат мускулатура и да губят мазнини много лесно, защото като начинаещ е по-предразположен към мускулен растеж от всякога. Това означава, че калориите могат да бъдат изтеглени от натрупаните мазнини, за да подхранват процеса на изграждане на мускулатура само с няколко тренировки на седмица и разумна диета. Второ, тъй като хората с наднормено тегло имат голям енергиен запас, съхранен в телесните мазнини, те могат да се хранят в калориен дефицит, т.е. да се хранят доста по-малко и все пак да имат достатъчно енергия, за да подхранват процеса на градение на мускулатура. И третата група са хора, които са имали добро количество мускулна маса, но поради някаква причина, контузия или други ангажименти, са спрели да тренират, загубили са тази мускулна маса и сега, връщайки се обратно в залата, благодарение на мускулната памет, са може би дори по-предразположени от начинаещите да върнат тази мускулатура, докато в същото време изгарят излишните мазнини, което за тях го прави твърде лесен и удачен избор. На този етап бих казал, че ако рекомпозицията се ограничава само до тези три групи, влезте в която и да е зала и ще видите, че повечето хора попадат в точно тези три групи. Това включва всеки, който посещава фитнеса, би искал да се причисли към средно или по-напреднало ниво, но не е полагал достатъчно усилия или не е имал правилния подход и все още в един начален етап на напредналост. Сега, знаейки, че рекомпозицията е не само възможна, но и често срещан избор как да го направим. Нека го разделим в 5 прости стъпки. Първо, трябва да осъзнаете, че тренировките с тежести са основна движеща сила, що се отнася до рекомпозиция на тялото. При който и да е сценарий, дори да имате най-добрата диета в света, да изяждате килограми пилешко на ден, няма да изграждате килограми, ако нямате прогресивен тренировъчен стимул.
Нека ви дам една аналогия с растения. Тренировките са като слънчевата светлина, която дава сила на растенията, за да растат и цъфтят. Храненето е като водата и торовете, които снабдяват растението с нужните хранителни вещества. Колкото повече грижи полагаме за него, даваме му правилното количество вода, то толкова по-добре ще израства. Но ако липсва слънчева светлина, т.е. тренировките, дори най-добрата почва и перфектните количества вода няма да накарат растението да расте. Така че когато става въпрос за тренировките, трябва да се съсредоточите върху прогресивното претоварване, влагането на усилие, т.е. тренировките близо до отказ и правилната техника, за да можем да стоим за дълъг период от време без да имаме контузии и травми. След като вече приложите тези основи, нагласите обема на тренировката така, че да съвпада на вашето ниво на напредналост. Общо казано, между 10 и 20 серии за всяка мускулна група е добър обхват за повечето хора. След това трябва да определите основната си цел. Въпреки че искаме едновременно да сваляме мазнини, да покачваме мускулатура, трябва все пак да сме наясно кое е по-важно за нас в определения период. Примерно, ако сме по-изчистени, сме между 8 и 12% телесни мазнини при мъжете, между 18 и 22% при жените, тогава основната ви цел трябва да бъде изграждането на мускулатура. От друга страна, ако имате повече мазнини и сте между 15 и 20% плюс при мъжете, или между 25 и 30% плюс при жените, тогава може би основната ви цел трябва да бъде да свалите подкожните мазнини. След като сте определили основната си цел, следващото нещо, което трябва да направите, е да изчислите калорийният си прием, като първо изчислите калориите, на които поддържате тегло. След това, ако основната ви цел и да покачвате мускулатура, към тези калории добавяте между 5 и 15%, за да влезете в калориен излишък, който ще ви доведе до покачването на мускулна маса. И обратното, ако основната ви цел е да свалите излишните мазнини, тогава от тези поддържащи калории режете между 10 и 20%, като колкото повече килограми трябва да свалите, толкова по-агресивно трябва да отрежете от тези калории, за да влезете в калориен дефицит. За целта може да видите моето безплатно 8-седмично предизвикателство в уебсайта ми, което има калориен калкулатор, който ще ви помогне да изчислите тези калории. След това трябва да определите макронутриентите си, като започнете с протеина, най-важният макроелемент за рекомпозиция. Този метаанализ на може би най-голем в натуралния бодибилдинг ще показва, че оптималният прием на протеин е около 1,6 грама на килограм телесно тегло. Като моята препоръка е, ако сте с нисък процент подкожни мазнини и сте начинаещ и те първа започвате да изграждате мускулатура, да приемате около 2 грама протеин на килограм телесно тегло. И обратното, ако сте в голям калориен дефицит и искате да свалите килограми, отново да го придържате на около 2 грама на килограм в отношение на чистата мускулатура, която носите по тялото си. Ако използвам себе си като пример, в момента съм около 84 кг, около 13% подкожни мазнини с видима преса и покачвам килограми с ниско темпо, би трябвало да съм по-скоро между 1,6 и 2 грама, което е 1,8. Умножавайки 84 по 1,8, това е около 151 грама протеин, усреднявайки го е около 150, което прави 50 грама на хранене, което е това, което приемам в момента. 3 хранения с основа около 50 грама протеин. От тук нататък искате да определите мазнините и въглехидратите. Аз лично съветвам мъжете да пренесат около 20 до 30% от калориите си в мазнини, а жените между 30 и 40%. След като извадим протеина и мазнините, остатъка се запълва с въглехидрати. Петата и последната стъпка, това да обърнете внимание на детайлите. Тази стъпка е по-скоро за напреднали, като начинаещите могат да минете само с първите 4. Най-важното, което трябва да извлечем, е да оптимизираме подхода си. Ето и няколко съвета за по-напреднали. Първият е да се набавите достатъчно сън. Сънят е може би най-подценяваният фактор, когато става въпрос за трансформиране на тялото. Случайно избрано кръстосно проучване на Неделчева от 2010 година сравняват спането по 5 часа на вечер с спането по 7 часа и половина на вечер, което показва, че безсънието намалява съотношението на теглото свалено от мазнини 55% и увеличава загубата на мускулна маса с 60%. Като в самото проучване, групата, която се наспива, сваля средно 1,4 кг, а групата, която не се наспива, сваля половин килограм. По отношение на мускулна маса, лишаването от сън увеличава загубата на мускулатура от 1,5 на 2,4 кг. Това е лудост. Друго проучване, спането по 6 часа, сравнено с 8 часа, в продължение само на 4 дни, увеличава енергийният прием с близо 20% заради завишените нива на глад. Лишаването от сън е дори по-голяма пречка за силовите тренировки, отколкото хроничния стрес, защото ви прави по-уязвими към това да бъдете стресирани и освен това има множество отрицателни ефекти върху почти всяка система в тялото ви. Следващата област, в която може да оптимизираме подхода си, е храненето около тренировките. Или по-точно приема на хранителни вещества във време на денонощието. Има един мит във фитнес средите, че непосредствено след тренировка или първото хранене след тренировка е това, което определя дали ще се възстановим или не. Или така наречения прозорец. Има нещо вярно в този мит. Да, има такъв анаболен прозорец, но този прозорец при начинаещите е в рамките на 72 до 48 часа, като с напредването ни той намалява до около 12 до 24 часа. Което в случая трябва да ни даде сигнал, че когато сме по-напреднали, е важно да
структурираме храненето си така, че да използваме този прозорец максимално. Най-добрият съвет, който мога да ви дам, е да увеличите протеина и калориите си в храненията, които са след тренировка, да сведете останалите хранения, които са преди тренировка или в нетренировъчните дни до оптимален минимум, който по отношение на протеина е около 0,4 грама на килограм протеин на хранене, и естествено калориите до един минимум, чрез който да намалим катаболизма и съответно, оставяйки си повече протеин и калории за анаболният прозорец, се възползваме максимално от процеса на анаболизъм. Може да обърнем внимание на добавките, но трябва да отбележа, че сами по себе си добавките не могат да предизвикат рекомпозиция, те само могат да ни подпомогнат да я предизвикаме. На върха на иерархията на добавките са протеина на прах и креатина. Като ако използвате растителен протеин на прах, моят личен съвет е да търсите микс ориз с грах, понеже той е с най-добър аминокиселинен профил, има най-голямо количество левцин, който е основната аминокиселина, която задейства ензима mTOR, който сам по себе си отговаря за това да задейства мускулно-протеиновия синтез. И естествено суроватъчният протеин, който както растителния може да се използва по всяко едно време на денонощието, за да допълним протеина, който не сме успели да приемем чрез цели храни. Друга такава добавка е креатина, който определено е най-проучваната добавка на пазара. Като се има предвид минималните странични ефекти и многобройните предимства, е очевиден избор да приемате между 3 и 5 грама креатин монохидрат на ден. Основното, което искам да извлечете от това видео е, че да, възможно е да рекомпозирате и единственото, което ви спира, са лимитиращите вярвания и знания, които имате.